Там, да? Да, туда хай. 4-5 стропчина. Не имаш няколко аз ги вярвам. И ти дес? Да, да, да. Значи, има един едри. Те някакъв сорт ли са или са поникнали, защото много трева има около това? Те са хубави, всичко друго не става. Те не стават леко зменчи. Но останалите са преклонни зменчи.